казвам добър вечер и добре дошла на дамата, която със сигурност очаквате да застане пред камерите ни, пред камерите на Шик Шок Шоу, Илдъс Ибрахимова. Добър вечер и добре дошла в Шик Шок Шоу. Добър вечер. Видяхте се с Недялко Йорданов, една впечатляваща според мен среща. Да, познаваме се и доста отдавна. Да, какво за това време? Той сподели няколко неща за времето, в което сте работили заедно. За мен беше наистина време, в което няма начин да не го помня. Това беше началото на 85-та година, когато току-що бяха сменили името ми и аз казвам така държавното име Сузана Ерова изведнъж се получи и се появи. Аз тогава бях, разбира се, много притеснена и наистина бях в шок. Петю Петров, или тъй нареченият Петю Парчето от Русе, с групата си. Той ме беше поканил за един спектакъл с Недялко Йорданов в Бургаския театър. Така, за серия от такива спектакли. И аз вече в едно такова положение, в което бях наистина много, пак казвам, шокирана, казах, че не, аз не съм в състояние да пея въобще. Той каза, не, Петю Парчето става дума. Каза, точно обратното, ти трябва да пееш, защото твоето спасение и всъщност свободата ти ще намериш именно в музиката. Убеди ме и аз тръгнах с тях и в Бургас наистина направихме едни много добри спектакли. С Недялко Йорданов бяхме доста време заедно, си спомням, в този период от време. Но само с шок ли си спомняте времето, когато бяхте с Сузана Ерова? Какво в творчески план остана от това време? Тези 5 години, от друга страна, бяха и едно страхотно препускане. Имах много концерти. Аз имах в този период от време на годината по 140-150 концерта. Вие всъщност имате ли оплаквания, че нямате концерти в годините? Не, няма. Но тогава особено за мен бяха интересни и концертите с ученици, аз ги казах училищни концерти, когато отивах направо в училищата, направо в класовете по музика. В час? В час по музика. И да, понякога ми даваха деца на 7-8 годишна възраст, първи клас. Разбира се, основно бяха от средните класове и гимназия. Една голяма част от тези концерти правихме и с Петю Парчето и неговата група. Да. Това не съм чувал, не съм попадал на такъв момент. Бяха много интересни тези срещи. В час да попадете. Добре, аз чух много неща. Звездата на българския джаз, звездата на световния джаз, перлата на джаза. Изобщо, кой епитет ви допада най-много? Откровено казано, много не съм ги чувала тия неща, не ги чета. Аз съм си аз. Да, оставате си певицата, да? Да. Тази вечер говорим в Шик Шок Шоу за видовете творчество или видовете изкуство, събрани в една душа. Какво знае като видове творчество за себе си Илдъс Ибрахимова? Има ли нещо неоткрито или нещо, което да не знаят нашите зрители? За себе си аз винаги имам неоткрити неща и слава Богу, красиво, че ги имам. Да, много красиво е. А иначе, по принцип, публиката ме знае като джаз изпълнител, но примерно концертите, които сега правя и представянето на последният албум Марджанджа, песните на циганина, те са в една по-различна светлина и за мен е особено приятно и една приятна изненада е, че тези концерти, които аз правя, това турне в България, навсякъде, във всички градове, които досега посетихме, невероятно възторжена публика има. За мен това е много приятна изненада. Аз се радвам, че имам възможност този път в България да представя този албум. Той излезе преди няколко месеца в Турция и с издание Universal Music Турция. Сега съм много радостна, че Virginia Records, който представя Universal Music в България, отпечата този албум на български език за първи път. Това е наистина много радостно. И свързаното с национално турне, организирано от Sofia Music Enterprises, със спонсорството на Mobicom, се реализира една
прекрасна работа, рекламна, мога да го кажа. Това е един образец, за, че в България се работи по наистина по международен начин. Да. Да. Аз съм впечатлен също. Преди два дни имахте концерт в Варна. И аз съм приятно изненадан от възторжената публика и начина, по който ви приеха. Не съм толкова изненадан от това, че ви посрещат по този начин. А музиката, която поднесохте, странно и интересно приеха нашите, моите съграждани и вашите почитатели, между които попадам и аз, и трябва да ви кажа, сега си говорим за Марченджа, между другото няколко различни варианта знам на това име, Марченджа, Марченджа. Да, вярно е. Може би да кажете нещо и около това, но и сега настръхвам, като си спомня какво съм видял в зала едно на фестивалния на Конгресен център. Марченджа последно. Аз тази песен не слушах в много варианти, в изпълнение на руски цигани, на унгарски цигани, на полски цигани. Тя е песен, която е популярна в тези райони. И така и заглавията ги видях в няколко варианта. Мар-джанджа, Мар-джанджа като цяло. Специално за този текст от ромски език, на мен много ми помогна Сали Ибрахим, известната поетеса, ромска поетеса. Тя преведе тези стихове на български език. И така вариантите, които ми направи специално в този превод, бяха момиче, което танцува. Да. И име на момиче. И решихме, че име на момиче е по-подходящо като превод. Просто име Марджанджа, което е много звучно. Вие танцуващо момиче ли сте? Ми изглежда на тази музика, да. Да, пролича това. Значи това добавям към нещата, които коментираме тази вечер. Видовите изкуства събрани в една душа. Да. Един път пеене, един път танцуване. Друга музикалност или друга, нещо друго, което криете в себе си? Следващия проект, който вече замислям, това е класически арии с джаз изпълнение. Там дали ще танцувам, може и не знам. Това е интересен, да, интересна това е идея. Друга, с симфоничен оркестър и джаз група. О, желая ви успех. Благодаря. Дано да го видим и тук в България. Заговорихме за този албум и за тази страхотна песен. Малко от нея ще чуем ли тази вечер нашите зрители? Моля да ми простите тази провокация. Може и Марджанджа, може и една друга песен, да, засетих. Пак, имам специално подготвен микрофон за вас. Да, мерси. Ай да зазнабила, ай да ну-ну-ну-ну-ну-ну, ишь мою головушку, ай да зазнабила, вот, мою раскудрявую, да, бідаманке ромале, бідаманке чавале, бідаманке ромалеле, бідаманке чавале, бідаманке ромале, бідаманке чавале, бідаманке ромалеле, бідаманке чавале. Ай да спава река, Рома дай терденас, Сирио не боханас, Сирио не хеленас, да. Бида манке ромале, бида манке чавале, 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 хари дари ра ра ла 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 ла. Бідаманке ромалеле, бідаманке чавале. Хей! Страхотно, благодаря. Благодаря. Това сигурно предизвика много емоции при вас пред телевизионните екрани, уважаеми телевизионни зрители. Не се случва често така изведнъж в ефир толкова приятно поднесен на руско-циганска песен.
Аз не съм и чувал друго изпълнение на... Как се казва тази песен? Бида Манке. Тук, сигурно знаете, във Варна имаше едно много популярно заведение, Цигански табор. Да. Там се чуваха често такива цигански песни, но сега като че ли малко ги позабравихме. Стигнах до въпроса, щастлива ли е Йылдыз Ибрахимова? Кратко да. Добре, емоцията на звездата на българския и на световния джаз? Емоции всякакви. Навсякъде. Тогава последната или най-новата? За мен всеки концерт и всяка среща с публика е емоция. Аз, примерно, сега, като се върна в Турция, имам една друга емоция. Имам концерти с симфоничен оркестър. И там пея пък съвсем друга музика. Примерно пея Моцарт, пея Бизе. Това е ново за България, нали? Интересното е, че в България аз до сега с симфоничен оркестър не съм пяла. В Турция много концерти направих. И мога да ви кажа, че един от най-прекрасните концерти, най-страхотното преживяване, което имах, беше преди година с Петербургската филхармония. Имах концерт в прекрасният античен театър Ефес от 4 век с гениална акустика пред 20 000 души публика с 110 души симфоничен оркестър петербургския. И пях една от музиката, която много и най-обичам, арии от Порги и Бес, операта на Гершвин. Това беше едно изключително преживяване. Публиката беше като на футболен матч. Тя реагираше страшно. Да, ето красива емоция. Всъщност, тръгнахме през руско-циганската музика, джаз. Така разказахте повече. Дали нещо българско в главата ви звучи, българска народна песен? Аз преди 2-3 години записах Балканатолия, един албум, в който събрах български и турски фолклор, смесен с импровизация, български и турски музиканти, джаз и фолклорни музиканти. Ние имахме доста концерти в Турция, а също и в Европа, в Западна Европа. А също имахме един концерт с тази музика и в НДК, в София. Като така искам специално да спомена участието на Иво Папазов в този албум. Да, един от нашите следващи гости. Той е прекрасно, свири. Специални поздрави от мен. Да, ще му предам. Той е прекрасен музикант. Добре, все пак една любима народна песен на Йылдыз? Аз много кратко искам да направя едно съчетание между турска песен и българска песен. Има ли тази точка на пресичане? Има, да. Използвам заглавието на друго едно популярно предаване на МСАТ. Да, има. Да чуем малко, ако може. Дилерим. Да. Дилерим бари дадан ал янан солмасын ал янан солар исе гүл жемали солмасын. La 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 la
аз да си поема въздух, дъх. Напрежението, което преживях, наистина е огромно. Страхотна микрофонна техника и гласова техника. Говорите за акустиката, която сте преживяли, на която се възхищавате в Турция. Това необходимо ли е в такива случаи при този майсторлък, както се казва тук при нас в България? Акустиката в една зала или място, където ще пее, разбира се, че е много важна. Специално Ефес, този античен град с този прекрасен амфитеатър и тази акустика, която те отнася в безкрайността, това е нещо изключително. И тъй като това е натрупване на култури, това е едно свещено място, мога така да го кажа, аз там се чувствах особено щастлива и когато излязах на сцената на Ефес, този огромен амфитеатър, с тази публика, да казвам, 20 000 души и с този страхотен оркестър зад гърба си и тази музика, която страшно обичам. Всичко това в едно. Аз в този момент си казах, че аз съм най-щастливия човек на земята и си казах, Гершвин, където и да си, аз те обожавам. Това е страхотно преживяване. Благодаря ви за тези думи. Какво не успяхте да постигнете до сега? Сигурно доста неща, които все още имам в главата си като проект. Като проект. Като проект, да. Разбира се, тези проекти се осъществяват едно по едно. Сега това, за което казах, класически арии с джаз, до края на годината трябва да го запиша този албум. И моето желание, разбира се, с Петербургската филхармония. Да. Отново това да бъде. Допадате си или сте влюбена да. В това изкуство? Да, допадаме на си. На Петербургската. Да, защото той е един от най-добрите симфонични оркестри в света. Да. И този наш съвместен концерт беше едно наистина прекрасно преживяване. Искам това да продължи. И много ми се иска тази програма, която ще направя в този албум, да мога да осъществя и в България с някой от добрите симфонични оркестри. Много бих желала. Това и българската публика да чуе другата светлина, в която аз се осъществявам. Дай Боже, аз мисля, че моите колеги от МСАТ ще бъдат на разположение, за да го излъчим и да го покажем на по-голямата част Благодаря. От българския народ, който едва ли ще има възможност да види, защото вие няма да имате този шанс пък да обиколите цяла България, сигурно. Това е доста скъпа продукция, това искам скъпа да кажа. Скъпа продукция, разбира се, с много хора е по-трудно икономически. Колко дини под една мишница може да носи един човек? Преди малко Недялко Родонов каза, зависи от големината на дините. Той изреди няколко неща, вие сигурно чухте. От неговото изкуство, примерно, тръгва от поезията, през драматургия, режисура и така нататък. То зависи как ги държи тези дини, защото това е техника. Да. Един жонглер може няколко дини, примерно, да подхвърля, докато човек, който няма това умение и една диня трудно може да носи. Да. А вашите колко са? Моите са също не една. Не една. Значи умеете да жонглирате, добре, така да разбирам отговора ви. Добре, какъв въпрос искате да си зададете сама на себе си? Задавате ли си често въпроси? Ами, аз мога да ви кажа, че в последно време всеки ден срещата ми с журналисти е просто тази ежедневи от сутрин до вечер и не знам дали остана въпрос, който не ми се зададе. Така че за мен не знам дали оставих въпрос, откровено казвам. Аз лично за себе си пожелавам дълги години дано да бъда жива и здрава. Да, Най-важното е, особено за едно човешко гърло, да. И гърло, което се използва, както аз го използвам, да бъде здраво и дълголетно. И казвам, дай Боже на всички здраве и дълголетие. Дай Боже, ако вие имате да кажете още нещо на зрителите, за да кажа аз това, което имам да казвам да. На вас. Аз пожелавам на зрителите на МСАТ, както преди малко пожелах и на себе си, здраве и нека въпреки всички трудности в България да намерят сили в себе си, да си кажат, че живота е хубав, че си заслужава да се усмихнем въпреки трудностите. И вярвам в доброто бъдеще на България и смятам, че то е наистина не толкова дълго бъдеще време.
Аха, началото не е толкова далеч. Началото не е толкова далеч, просто е близко бъдеще. Да. На мен остана, уважаеми телевизионни зрители, да кажа това, което мисля си, че искате да кажете и вие на Йордаси Ибрахимова. С най-искрени пожелания за успешно творчество и основано, разбира се, на здравето, най-вече, което си пожелахте вие, позволете да ви целуна ръка от името на нашите зрители и да ви благодаря за това, че бяхте благодаря. В Шик-шок шоу. Благодаря. До нови срещи. Благодаря ви. Благодаря. Yes, I'm a rat, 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 yes, I'm a